И здравейте във втория клип за днес, хора, който ще правя реклама на втория ми канал, предишният ми главен канал, именно BoostStormBG, на който ще качвам поредицата на AutoAz, така че отивайте, абонирайте се, гледайте клиповете на AutoAz, защото всеки ден ще има клип на AutoAz. Аз ще се погрижа за това, всеки ден ще има клип на AutoAz. Така че гледайте клиповете, поредицата на Raft, не знам какво ще стане с нея, смисъл, ще продължавам, не знам кога ще има клипове на Raft, само че на AutoAz е поредицата, гледайте я задължително. Лайквайте, сабскрайбайте за това BoostStormBG, за мен е в момента не е толкова важно, в момента важно е да сабскрайбнете и да лайкнете клиповете, както и да ги изгледате на BoostStormBG на AutoAz 2 клиповете. Утре ще качвам мисля 2 епизода на AutoAz 2, ако успея. И така, това беше така, ще снимам на AutoAz 2. Това е така, така снимам, после може би на Resident Evil 7 ще снимам, да, това е така. След това ще снимам на... Тера за малото, аз едно ще превъртим и нея. Еми, това е за моята реклама и абонирайте се, коментирайте. Сабскрайбайте, лайквайте и гледайте клиповете на малото, аз което е най-важното, така че до следващия клип, хора. Чао, чао.